Утре предстои да се проведе конкурсът Мис Велико Търново 2015 година. Изборът за най-красива търновка се организира от Виктория Румпо, която е миналогодишна победителка на второ място. Тя вече е в нашото студио. Добро утро, Виктория. Добро утро. Разкажи ни защо тази година организираш конкурсът ти. Как се случи така? По принцип от много месеци си мислех да организирам Мис Велико Търново, но за напред, не сега, след 1, 2, 3 години. Предложението дойде много неочаквано от София, хората, които имат лицензия на Мис Велико Търново. Обадиха ми се преди 2 месеца и ме попитаха дали имам желание и възможност да организирам конкурса през юни месец. Помислих си няколко дена и след това веднага казах да. Това беше общо взето. Какви са изискванията за участничките тази година? Колко на брой са? Изискванията са като миналогодишните. Момичетата трябва да са над 1,65 м, да не са над 55 кг. Възрастта е от 16 до 20, разбира се да нямат силикон. И това са изискванията тази година, общо взето като миналогодишните. А колко на брой са участничките? 12 момичета ще бъдат тази година участничките. Разговаряла ли си вече с тях? Какви са твоите впечатления? Имахме една среща. Момичетата са много хубави, бих казала, повечето от тях, с които се видях, защото нямаха възможност да дойдат по една или друга причина на нашата среща всички момичета. Направи ми впечатление, че тази година има по-малко записващи се момичета, отколкото миналата. Броят на момичета със всяка изминала година спада, което е от една страна жалко, защото има много хубави момичета в Търново, които могат да се явят на този конкурс, но всеки човек той сам се решава. Каза, че е възрастовия интервал между 16 и 20 години. Да. По-скоро към 16 или към 20 са участничките? Има ли възраст, която ти е направила впечатление? Повечето са участничките на 17 и 16, но има и на 18, има и на 19. Във всяка категория има. Как ще премине конкурсът тази година? Каква е програмата? Колко кръга? Конкурсът ще бъде от 3 кръга. Първи кръг момичета ще бъдат облечени, така да се каже, с спортно облекло, дънки и тениски, на които ще пише Мис Велико Търново 2015. Втори кръг бански, няма как конкурс без бански. И последния кръг ще бъде с рокли. И награждаването накрая. Кой ще бъде жури? Кой ще оценява кандидатките? Журито ще бъде уточнено официално тази вечер, защото повечето хора не са ми потвърдили още дали ще имат възможност да дойдат на тази дата. Аз като организатор задължително ще съм в журито и също така имаме един гост от Гърция. Той ще пее на събитието. Казва се Йорданис Агапитос и той ще бъде също в журито. А какви са твоите очаквания? Очакванията ми са от конкурса да протече много добре. Надявам се да няма бой, както в повечето конкурси се стига. И нека най-красивото момиче, което спечели, да представи Търново на Мис Юниверс България. А ти имаш ли си фаворитка или фаворитки момичета, които са ти направили впечатление? Няма да ги споменаваме, но какво те впечатлява теб? От нашата първа среща, да съм искрена, си харесах 1-2 момичета, но в крайна сметка няма да съм само аз в журито и не съм ги видяла още всички участнички. Днеска имаме репетиции, така че утре вечерта ще знаем окончателно коя ще е победителката. Освен трите кръга, в които ще дефилират участничките, нали така? Да. Ще има ли нещо като разговор с тях? Част, в която да показват някакви техни умения? Не, по принцип ще бъде както миналата година ще протече конкурса. Няма да има някакъв кръг с въпроси. Без това в повечето конкурси в България този кръг са го махнали. И реших аз, да не ги поставим в неудобно състояние. Даже първото нещо, което ме питаха момичета, дали ще има кръг от въпроси, явно много се притесняват. Аз реших да им го спестя това нещо. Няма да има. Но в крайна сметка аз, като ги видя и разговарям с тях, мога да преценя какви хора са и колко са интелигентни. Какъв човек трябва да е една мис според теб?
Може би красотата е на първо място, все пак конкурс за красота, но според мен не само това е важно. Трябва едно момиче да знае как да се държи с хората и трябва да има характер. Това според мен е по-важно, отколкото красотата понякога даже. Какво се очаква да се случи с победителката? И ще има ли други призови места? Второ, трето? Да, значи трето, второ и първо място. Подготвила съм много награди за абсолютно всички момичета, но съм решила тази година, освен мис фотогеничност и мис чар, както имаше миналата година, да сложа 2-3 допълнителни награди. Първата лице на публиката. Публиката ще гласува за едно момиче, което съответно ще стане лице на публиката. Може да е то в някой от момичетата, което е в тройката, нали все пак, не знаем. Задължително също така мис артистичност, което надявам се по някакъв начин някой от момичетата да ни покаже, че е артистична в някоя сфера и да й дадем тази титла. Но общо взето лентите са като миналогодишните, но подаръците тази година са много повече, по-хубави за участничките. А какви възможности за развитие има след такъв конкурс, победителката специално? Отварят ли се някакви по-големи възможности? Да, разбира се. Тя ще представи Търново в София на Miss Universe България, където там ще се запознае с много хора, които могат да й помогнат в сферата на модата, ако има желание, разбира се. Но аз съм говорила с момичетата, ако случайно момичето, което спечели първо място, не може да отиде на конкурса, ще отиде нейната подгласничка. След като ти спечели второ място, миналата година, какво се случи с теб? С какво се занимаваш в момента? След конкурса... Освен с организацията на конкурса. След конкурса, и аз, нали, като с другите участнички, имах възможността да отида на конкурса в София, но така се получиха нещата по един или друг начин, не успях, но имах предложения за участие на други конкурси. В какви други конкурси си участвала? Първият ми конкурс беше Мини Мис Велико Търново 2006, но после като навърших 18 години, тогава почнах да ходя по конкурси. Участвала съм в Мис Топ модел на България 2015, Кралица на България, по-точно извините, 2013, не 2015, Кралица на България, Мис Туризъм, най-красива българка, който беше конкурса декември месец в Мола. И вече съм много и не се сещам. Най-различни просто, но за сега само в България съм участвала в конкурси. Би ли ти се искало да участваш и в чужбина? Да, разбира се, но надявам се след 1-2 години да имам възможността да участвам в чужбина. Защото все пак там възрастта трябва да се на по-голямо, от 20 до 25. Аз тепърва направих 20. Какви амбиции имаш за развитие в сферата на модата или и извън нея? Мисля да ги комбинирам и двете за напред. Аз уча приложна лингвистика, както казах и миналата година, в Търновския университет. Може би като завърша ще се занимавам по моята специалност. Ще запиша и магистратура в чужбина, но все още не знам, има доста време докато завърша. Относно модата, сигурно ще се занимавам, но ще е извън България. Няма да е тук. Каза, че учиш приложна лингвистика. Да. Какъв език? Английски и гръцки. Откъде е интересът към гръцкия? Баща ми е от Гърция, аз съм родена там. Траснала съм тук в Търново, но интересът и до ден днешен е много голям. Пътувам много често. И все пак там е останалата част от семейството. Няма как да не обичам Гърция и гръцки език. В коя страна се чувстваш по-добре? За почивка определено в Гърция, но за учене, начин на живот, мисля, че Велико Търново е по-добър град, отколкото Атина. И се радвам, че съм отраснала тук, а не в Атина, защото мисля, че тук е по-добре, отколкото там, за едно дете. Какво те кара теб да мислиш така? Кое е нещото, което те привлича в този град? Красотата, спокойствието. Това са важни неща за едно дете, как ще отрасне и къде живее. Все пак има разлика да си в един по-малък град, да живееш на центъра на града
и в някакъв по-голям град, на който ще трябва 1 час да стигнеш до училището и да не можеш да излезеш навънка на улицата да играеш с съседите. Връщам се пак на модата. Кога започна да ходиш по конкурси? Как се случи така, че... Първият конкурс, както казах, беше на доста ранна възраст. Леля ми ме записа, така си беше решила жената. Мечтала ли си самата ти? Като по-малка, да, имам предвид, исках да участвам и затова като навърших 18, почнах да участвам по конкурса, защото в София особено нямаш право да участваш, ако не си навършил 18. Поне така беше преди 2 години, вече вземат и участнички на 16, на 17. Но тогава беше така, когато аз почнах да се занимавам и когато влязох в тази сфера. Но съм доволна, бих казала, до някакво ниво. Значи от съвсем малка са те записали на конкурс? Да, първият конкурс беше тогава, но втория беше когато навърших 18. С няколко години пауза между двата, но с нестихващ интерес към... Да. Нямаше как просто преди 18 да отида. Какви са ти наблюденията? Не само спрямо участничките в конкурса, ами като цяло момичетата, които срещаш тук из Велико Търново, как се справят те с модата? Обличат ли се добре? Въобще грижат ли се за себе си? Каза, че има много красиви момичета. Да, наистина е така. Мисля, че в Търново имаме едни от най-красивите момичета в цяла България. И определено повечето от момичетата в Търново се грижат за външния си вид. Не само облеклото, но и прическата, грима, което също са важни за една жена. Какво можем да кажем на момичетата, пък, които се притесняват да вземат участие в един такъв конкурс? Изглеждат много добре, но по една или друга причина самочувствието им е по-ниско. Лично аз им предлагам да не се притесняват, наистина. И трябва да са уверени в себе си. Няма за какво да се притесняват. Все пак това е един конкурс, не е нещо, което кой знае какво сериозно и нещо, което ще им промени живота изцяло. Това е, поне аз го приемам като някакво забавление, запознанства с различни хора. И те трябва така да го приемат. И много искам да помоля всички участнички, които тази година по един или по друг начин не успяха да дойдат, до година да дойдат, да се запишат и да дойдат на конкурса. Нека повторим за нашите зрители. Конкурсът ще бъде утре. Утре от 8:30 на басейн Света гора. Да ги поканим да дойдат и така да се насладят на красивите търновски момичета. Благодаря ти много за това гостуване, за разговора. Пожелавам успех на участничките. Най-красивата. И аз благодаря много и се надявам да се видим скоро.